Здравейте! Какъв знак е, че нито една от парламентарните партии не предложи председател на Централната избирателна комисия и днес процедурата започна от начало. Това е една от темите ни днес и, разбира се, една много друга, важна за всички семейства, ученици, родители и учители. Може ли и как епидемията COVID да затвори българските училища? Вие сте с Още от деня. Ето кои са гостите ни днес. Вирусът в училищата. Какви мерки взима държавата? Гост в студиото – заместник-министърът на образованието Таня Михайлова. И още – опозицията в парламента или на улицата? Разговор с Христо Проданов от БСП. Добър вечер на заместник-министъра на образованието Таня Михайлова. Здравейте и добре дошла в нашото студио. Здравейте. Очаквахте ли заразата COVID-19 така да настъпи в българското училище, че ученици вече да учат дистанционно, други да са под карантина, учители да са заразени с COVID-19? Не ни се искаше да започва точно така учебната година, но сме очаквали, затова и през лятото разработихме насоките, затова имаме съответно и възможни решения. Затова всъщност ние следим и обстановката, така че да кажем, че не е добре да започва така учебната година, но в същото време ние сме реалисти и напълно наясно сме, че в условията на тази пандемия ще има и такива случаи. Българското училище не е изолирано от обществото. Всъщност тези процеси, които се случват в училище, реално се случват в цялото ни общество. Така че смятам, че образователната система, за разлика от март месец, сега е подготвена. Колегите сега ще ни покажат една карта, на която сме отбелязали всички случаи на COVID-19, които, ето, може да погледнете и вие. Сега може би ще видим и точките, и градовете. Докато се зарежда тази карта, ето я, да кажем къде е най-тревожно положението. Във всичките тези градове е ясно, че има заразени или учители, ученици, или ученици. Или учители. Случаите не са масови. В този смисъл има Но да изглежда, в тези из цялата области страна, има проблеми вече. Има по един, по двама ученици в някои области, в някои по-големи, както примерно в София, където има много повече ученици, съответно много повече училища. Е нормално да има и малко по-голям брой. Но в този смисъл, ако погледнем разпространението сред учителите и учениците, ако примерно работим с числа и с съответно измеренията, които са по отношение на общия брой училища, по отношение на общия брой паралелки, общия брой ученици. Процентно трябва да ви кажа, че принципно са 0,001% от общия брой ученици или примерно 1 на 10 000 примерно ученици. В този смисъл към момента, разглеждайки това съотношение, то е в рамките на съвсем така нормалното разпространение. Ако колко изобщо можем да говорим за нормално колко разпространение. Колко, госпожа Михайлова, трябва да стане процента, за да мине изцяло цялата образователна система на дистанционна форма на обучение? Колко? 5%, 6%, 10%? Към момента се надявам, че няма да има такъв случай, в който цялата система, всички училища да затворят. И вие знаете, че всъщност това е нашата задача. Заради това във всеки един случай, когато има ученик, се карантинира или паралелката, за да може да продължи останалата част от училището, към момента няма условия да преминат училищата. Що се отнася до тези прагови стойности, ние сме в очакване да ни подадат, защото не ние определяме тези стойности, очакваме съответно да имаме тази стойност. Когато работим с проценти, разбира се, все пак трябва да видим и спецификата в дадено училище, защото знаете, че има много големи училища с около 2000 ученици, също така има училища, в които има по-малко и от 100 ученици. Ако едно училище така, с 2000 ученици е и да кажем да 10% от децата са заразени и учителите, това означава ли, че това училище трябва да помисли за друга форма, алтернативна водещата, на обучение? Водещата функция всъщност тук и предписанията, които се дават, са от епидемиолога, който наблюдава всъщност и изследва тази ситуация, защото решението за карантиниране се взима след като се направи обстоен преглед от гледна точка на контактите, времето в което са били тези контакти, съответно дали са били защитени учителите, когато влизат в класната стая. Днес имахме и една среща
с представители на Министерство на здравеопазването, с регионалната здравна инспекция в град София. Видяхме я в новините, да. И видяхме директорите, които са категорично това... против да следят дали децата носят маски. Вижте, всъщност, може би някак си стана акцент маските, но не това беше най-важното в тази среща. Дали децата носят маски или не, ясно е разписано. Всъщност, по-важно е, че трябва да се осигурят всички условия, които трябва в едно училище. Това е наистина ангажимент на директорите от гледна точка на организация, но тук смятам, че когато говорим за учениците, защото те са ученици в училище, но са нашите деца в нашия дом, така че отговорността е абсолютно споделена между родители, между учители и цялото ни общество, което всъщност ние като възрастни, трябва да дадем примери на децата. Тоест, казвате на родителите сутрин, като попитат детето, имаш ли си джобни, взели си картата за градския взели транспорт и ключа, трябва да бъде взели си и маската. На този етап това, колкото и да има противоречиви, съответно мнение за маските, вие знаете, че носенето на маска всъщност е отговорност и към твоето здраве, към теб самия, но също така отговорност и към останалите, да предпазиш и останалите, защото тази инфекция се разпространява по въздушно-капков път. Нека да когато са спазени да. Съответно дистанцията, когато е осигурена такава дистанция, естествено другите съпътстващи мерки могат да бъдат изпълнени в съответно различна степен. Но в едно училище, особено при по-малките ученици, пък и при по-големите, знаете, че да говорим за дистанция на метър и половина, това не винаги е възможно. Затова маската е също един от задължителните елементи. Но как се учи с маска, когато в клас е задължително да се носят това, маски? Това, което искам да кажа, че нашите мерки всъщност са доста по-либерални от и в други страни. Ние следим и ситуацията в другите държави, но при нас маските в клас, в час, съответно не са задължителни по време на часа. Но са препоръчителни и някои училища ги въвеждат като задължителни в учебния процес. Да, ако някой от децата иска, в този смисъл, може да остане с маска. Ако съответно има смесване... В училището и някой иска да бъде без маска, това позволено ли? В този смисъл, задължителният елемент, пак искам да кажа, че в общите помещения да се носят маските. Това, което ние допускаме, знаете, че има деца с хронични заболявания, при които не винаги по предписание на лекара трябва да се носи, съответно децата с специални образователни потребности. Така че ние сме направили съответно това уточнение, но като цяло всъщност въпросът трябва да бъде отговорни ли сме, взимаме ли всички възможни предпазни мерки, защото ние с разум можем да се предпазим от този вирус. Никой не иска да се разболява. Безспорно не можем да искаме невъзможното, но трябва да направим всичко, което зависи от нас, най-отговорно. Добре, нека така да разиграем следната ситуация, защото много родители се интересуват от това. Ако учителя, който е влязъл в час, се окаже, че е носител на COVID-19, трябва ли децата и учениците да бъдат изследвани? И кой поема тези изследвания? Така. Това дали трябва да бъдат изследвани или не, зависи от предписанието съответно на регионалната здравна инспекция. По принцип, учителя трябва да стои на съответното отстояние, разписали сме го и в насоките, да той трябва да е с маска, а много от колегите носят и шлемове и аз ви уверявам, че това наистина е така в училище. С повечето колеги, с които съм разговаряла, наистина по този начин съответно влизат в час. Що се отнася вече до това дали класа трябва да бъде изследван и карантиниран, много зависи от това дали този учител е много време с тях. Примерно, дали това е учителя в начален етап, който през целия ден има часове, или съответно може да бъде само един час и съответно да бъде и в други класове. Но пак ние като образователни институции нямаме тези правомощия по отношение на решението за карантиниране, но сме в много наистина така тясна взаимовръзка с Министерство на здравеопазването. Знаете, че и насоките съвместно разработихме, така че разчитаме на тяхната преценка. Чухме 1%, 10%. От учителите в София, извода и решението от днешната ви среща, ще бъдат изследвани, тествани за наличие на COVID-19. Да, това е от кога започва това? Да, тя и сега тече тази възможност. Това е възможност, която е инициатива на Столичната регионална здравна инспекция. Какво се очаква да покаже това тестване?
Със сигурност това е една моментна картина, това, което и днес обсъждахме съответно на тази среща, но при всички случаи ще покаже има ли съответно учители, при които няма симптоми, защото съответно протича симптомно, или пък съответно няма да има такива положителни резултати. Да, силно се че... надявам да няма, но все пак ние сме в една реалност. Да предположим, че с напредването на есенно-зимния сезон, когато инфекцията казва, че ще се предава малко по-бързо и ще бъде по-активна, че много учители се заразят с COVID-19 и трябва да бъдат карантинирани вкъщи. Кой ще преподава на учениците? Да, в есенния сезон се очаква да има и смесване на различни вируси. Задължително трябва, когато има симптоматика, да се изследва. Тогава вече наистина е задължително. И към момента на регионално ниво, регионалните управления на образованието съответно събират информация, поддържат банка кадри с учители, които да заместват. Това, което е всъщност важно да отбележа, е, че също такава възможност има и за студентите, които са трета и четвърта година в специалностите педагогика и педагогика на обучението по. Т.е. допускаме и в трети курс да влязат. Те могат да влязат като заместващи учители. Има ли учители? Такива желаещи вече студенти, госпожо Михайлов? Утре имам и една специална среща пак с съответно на тази тема по отношение за студенти дали ще се включат. Да, има такива, които са заявили, но това е на регионално ниво. За мен има нещо, което е много важно, че тези млади колеги ще влязат в час и всъщност ще влязат по-рано от обичайната им практика, а всъщност това може би ще е и предпоставка да останат в професията, така че да използваме кризата и да видим и други възможности, добре, които се отварят. Добре, това ще е добре за системата, за да тествате пък вие как се справят студентите и по-млади хора да влязат в нея. 1260 лева ще стане минималната или началната заплата, не минималната, началната заплата от 2021 година. Правилно ли си спомня? Това, което е важно, е, че наистина заплатите на учителите в момента и не само на започващите, а всъщност и на старши учители, на главни учители, на директори, на заместник директори, от 1 януари ще бъдат повишени. Нещо, което е първо, изпълнение на абсолютно поет ангажимент за увеличаване на учителските заплати. Второ, важно е, че тази професия наистина е призвание, но това е един много важен фактор за привличане и задържане на кадрите в нашата система. И това, което наистина е най-ценно, е, че нашите ученици, нашите деца искат и съответно по-млади учители, ще има приемственост, т.е. ще се срещнат поколенията в учителската стая, ще си предадат опита. Мисля, че наистина това е... Младите са по-напред с технологиите. Това е нещото, което всъщност те ще донесат в българското училище. Обаче, готова ли е системата да предостави оборудването, с което дистанционното обучение и обучението в електронна среда наистина да бъде адекватно на времето? Да, технологиите са изключително важни. Технологиите се оказаха изключително важен инструмент за осъществяване и за приключване на успешна учебна година. Това, което ние направихме, е да осигурим и там, където няма достатъчно и таблети, и съответно лаптопи, и интернет свързано. Знаете, че променихме и част от наредбите, които да дават възможност училищата съответно за тази година да заплащат таксите за интернет. Продължаваме съответно по отношение на обезпечаването с техника в училище и програмата, която е свързана с осигуряване такава техника за училището. Ще останат ли пари в бюджета на Министерството? Защото днес чухме, че 50 милиона лева ще се отделят за пари за заплати на университетските преподаватели. Увеличават се парите и за учителите. Те останат ли пари за техническото обезпечаване? Ще използваме всички възможности по национални програми и съответно по европейското финансиране, за да осигурим този ресурс. Важно е увеличаването на заплатите на университетските преподаватели, защото може би няма други две системи, които да са толкова свързани, както средното образование и висшето образование, особено по отношение на учителите. Изхода на едната система е вход за другата, но съответно изхода на втората система, пък съответно е предпоставка. Имате и обратно
движение. Точно обратна връзка и предпоставка за успех в първата система. Добре, благодаря ви много. Ще ви търсим отново. Виждам, че носите маска със себе си. Сигурно я носите да, и вие навсякъде. Да, спазвам абсолютно всички изисквания. Аз искам съответно да се обърна наистина към цялата система, към всичко това, което колегите правят, но да не забравяме и за личната ни отговорност. Нека когато и учители имат съответно симптоматика или учениците не се чувстват добре, нека да си останат вкъщи, да се наблюдават и да не са в училище. Добре, благодаря ви. Заместник министърът на образованието Таня Михайлова за COVID-марките в българското училище. Останете с нас, прекъсваме за кратко. С политически разговор продължава още от деня. В пленарната зала управляващи и опозиция отдавна спорят за това как да се провежда машинното гласуване. Решенията се взимат и в контекста на настояването за предсрочни избори. Въпреки това, никоя партия не предлага председател на ЦИК. За всичко това сега ще говорим с заместник-председателя на парламентарната група на БСП Христо Проданов, който вече е при нас. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря. С какво да си обясним това, че нямате кандидатура за председател на ЦИК, а самите вие настоявате за бързи, предсрочни избори, оставка веднага? Вижте, нека да се разберем. В момента и управляващите нямат и при първото избиране нямаха кандидат за председател на ЦИК. По простата причина, че в момента се търси изкупителната жертва, която после да е виновна за бъркотиите, които ще станат в изборите, които всъщност бяха подготвени с приятие от управляващото мнозинство изборен кодекс миналата седмица. Всъщност това, което приеха те, е възможно най-лошия вариант, защото гласуването едновременно и с хартия и с машини ще доведе до такъв хаос в изборните бюра и секции, че според мен ще е невъобразимо. Другото, което е държавата вдигна ръце от всичко, отговорник за провеждането на изборите, за закупуване на машини или наймане на машини, всичко е в ръцете на Централната избирателна комисия и те просто не могат да намерят изкупителната жертва, която после, както казах, да бъде виновна за бъркотията в изборите, а иначе това, което се случи, то е закономерно. Целта на Борисов и на управляваното от него партия и коалиция е точно това да се създаде този хаос, за да се опитат да се възпроизведат на следващите избори. Добре, вие сякаш абдикирате от тази тема и казвате да, изборите ще бъдат една голяма бъркотия, ние няма да предлагаме председател на ЦИК, а в същото време изборите трябва да бъдат честни. Извинявайте, ние не абдикираме по никакъв начин от тази тема, защото миналата седмица, може би сте свидетели на това колко се борихме и защитахме нашите предложения за изцяло машинно гласуване, за това държавата да поеме това, което е като призвание за организиране на вота, на закупуване на машини и всичко останало. За съжаление, ние сме малцинство, ние сме единствената опозиция в Народното събрание и гласовете, които имаме, не ни стигат, за да прокараме идеите си. Добре, но все пак няма авторитети, на които можете да се опрете, които да бъдат гарант за това, че изборите в когато и да са те, предсрочни или редовни, ще бъдат честни. Казах, има много авторитети. Проблема е, че се търси изкупителна жертва за изборите, не авторитет. Между другото, това беше основната причина съдия Стоева, предишния председател на Централната избирателна комисия, да подаде оставка. Добре, вие не го наричате бягство от отговорност, но пък една друга тема ми се струва, че е тази, от която вие бягате и самите вие казвате, че бягате, от това да съставите правителство в рамките на, или да носите отговорност да съставите правителство в рамките на това Народно събрание. Това го сте го заявявали неведнъж. Изобщо, извинявайте, изобщо не се опитваме да бягаме от тази тема. Ние просто бягате казваме от отговорността да го направите, защото ние казваме следното. Ние не искаме подмяна. Ние искаме промяна. Промяна на модела, по който се управлява България. Какво значи експертно правителство в тази ситуация, в която имаш същото мнозинство в Народното събрание, а правителството е абсолютно зависимо от мнозинството в Народното събрание. Тоест ГЕРБ и Обединени патриоти, начало с Борисов, управляват в парламента и в същото време се пуска някаква димка за печелене на политическо време, за да може това мнозинство, което в момента е в 44-то Народно събрание, да изкара мандата си. Нали? Това е, както казах, поредната политическа димка. Тя следва примерно промените в Конституцията и така е всичко е от очевидно, по-очевидно, че просто се печели време, за да може Борисов да изкара до следващите редовни избори. Надявам се, че няма да успее. Настоявате за служебно правителство, което да бъде назначено от президента Румен Радев.
Не е тайна за никого, че БСП издигна Румен Радев за президент и е ясно, че министрите в този кабинет ще бъдат с идеи, които са близки до политиката на БСП, вероятно. Така поне си мисля аз. Така казват и анализатори. Това ли е начинът БСП да управлява в момента, когато нямате мнозинство в Народното събрание, можете по този начин да взимате решения? БСП ще влезе във властта единствено и само през парадния вход, не през задния. А относно това, което казвате вие като опасения на анализатори, че... Не са опасения, констатации са. Какво констатираха в първия кабинет тези същите анализатори, първия служебен кабинет на Радев? Аз твърдя, че там нямаше хора близки до БСП. БСП няма такива амбиции. Това, което трябва да се свърши като отговорност българския президент, нека да си го свърши. Когато дойде реда на парламентарните избори, БСП спечели изборите, тогава БСП ще управлява със собствените си идеи. Нека да кажа едно име, Деница Златева. Нима сваляте доверието от нея или сте забравили, че тя беше... Деница Златева, извинявайте, Деница Златева се ползваше с уважение и доверие. Ако не си спомняте, тя беше и в екипа на президента Румен Радев в неговата предизборна кампания, а пък в последствие дори Бойко Борисов искаше да я привлече в екипа на ГЕРБ като министър. Като... Така че най-вероятно това е авторитет и спечелено доверие, но все пак всички други министри... Така, но тя отказа на Бойко Борисов и остана в БСП. Остана вярна на БСП. Като говорите за такива политически придвижвания или рокади, така да го наречем, Калоян Методиев, доскорошният шеф на кабинета на президента, напусна този пост. Не разбрахме дали той по свое желание или президента със свое решение го освободил. Няма никакво значение, но колеги журналисти миналата седмица казаха, че са го забелязали на тържеството, с което Корнелия Нинова отбеляза спечелването на свой нов управленски мандат начело на БСП. Ще го видим ли Калоян Методиев в обновения национален съвет, който вие предстои да обновите на конгреса в събота? Няма как да го видим в националния съвет, защото в националния съвет са само членове на партията. Калоян Методиев не е член на Българската социалистическа партия. Относно това какво се е случило, аз нямам никакви подробности и не мога да ви дам информация. А в листите ще го видим ли на предстоящите избори? Не мога да се ангажирам с такава прогноза. Първо ние вървим крачка по крачка. Това, което предстои да направим сега, е избор на нов национален съвет и приемане на политически документи, които да бъдат отправната точка на БСП за спечелване на следващите парламентарни избори. Надявам се те да са предсрочни. Да очакваме ли от националния съвет да излязат хора, като например Георги Гергов, Кирил Добрев, които бяха опозиция на Корнелия Нинова и нейната линия за управление на БСП и които не приемат водената от нея политика на партията? Делегатите на конгреса, който ще се проведе в събота и неделя, са 1000 от цялата страна. Единствено те могат да решат кой ще бъде в новия национален съвет и кой няма да бъде. Надявам се всеки един от тях да си направи добър анализ за това кой как се е държал в предишния мандат, кой как, какви идеи и възгледи защитавал, съответно да направят своя избор, така че наистина следващия национален съвет да е една стегната политическа структура, която да работи и защита интересите на БСП и на българските социалисти. Сега, когато вътрешнопартийните избори са зад гърба на БСП, ще насочите ли повече усилия в парламентарните битки, в опозиционните битки? Защото отстрани изглежда, че така ги водите, ама те като че ли са само за престиж. Например, нов вот на недоверие, обмислят или други парламентарни действия, които можете да предприемете? Лично мое мнение е, че трябва да пристъпим пак към такъв още един вот на недоверие. Ако Борисов продължава да упорства и да подава оставка, това, което искат българските граждани, които са на улицата, защото все пак суверена дава властта и когато той поиска оставката, най-нормалното е да я подадеш. Така че смятам, това е лично мое мнение, че това е добър ход и би трябвало да го направим. Трябва да съсредоточим още своите усилия върху парламентарния контрол и върху безобразията, които се случват в администрацията, ръководена от ГЕРБ. Вицепремиерът Красимир Каракачанов предложи премиерът и президента да започнат един институционален диалог. Даже като залог за това той каза, че ще си подаде оставката. Как вие коментирате това? Възможно ли е да се случи? Аз смятам, че президента направи достоен коментар, че първо трябва да стане ясна истината за кюлчетата в нощните шкафчета. Тогава да се водят разговори. Е, добре, да не задълбочавате ли по този начин
институционалното разделение. Не е ли по-добре разговор, макар и той да не завърши с разбирателство, но да демонстрира опит за сближаване на позиции, за решаване на проблеми? Вижте, според мен по-голям проблем от институционалното разделение е разделението между власт и народ. Когато властта се е самозабравила и хората искат нейната оставка, както казах, то незабавно трябва да бъде подадена тази оставка. Така че тази пропаст, която е отворена между властта и хората, е по-голяма и по-опасна. По-голяма ли е кризата сега, господин Проданов, от, например, ако трябва да я сравним с 1997 година, когато Иван Костов и Георги Първанов седнаха и разговаряха за кризата, в която беше изпаднала държавата тогава? Времената и статута на България са много по-различни. България от повече от 10 години е член на Европейския съюз. Спомняте си, че когато ставахме членове на Европейския съюз, ние опитвахме да не ни разглеждат в пакет с румънците, защото ние бяхме доста по-напред от тях. И те ни дърпаха надолу. Това, което се случва след 10 години членство на в Европейския съюз и 10 години управление на Борисов и ГЕРБ, то румънците ни превариха по всички показатели почти двойни, което е единствената реална оценка за това какво направи това управление. Това управление трябваше да използва всичките тези милиарди, които ние получихме от Европейския съюз във вид на помощи за модернизиране на държавата, за създаване на производства, за развитие на бизнес, средата. А това, което се случва, е, както ви казах, оценка. И единствения ни, нали не единствения ни, но реален критерий, по който може да се измерваме, това е съседна Румъния. Както казах, когато влизахме в Европейския съюз, те беха по всичко доста по-назад от нас. Сега са в пъти по-добре от нас. Социолозите, да коментираме последното изследване на Галъп, вчера, онзи ден, разговаряхме за това, казват, че доверието в Бойко Борисов намалява и в същото време доверието в БСП не се увеличава. То остава на едно нива, на едни нива между 12 и 13%. Тези гласове на недоверие към Бойко Борисов отиват като чили към партията на Слави Трифонов, към десните партии, към Изправи се БГ на Майя Манолова. Вижте, защо не успявате да увлечете това недоволство във ваша полза? Като цяло аз много не обичам да коментирам социологически Защо? Данни по простата причина, че не ги разбирам. Има различни методи и начини на правене на социология, нали, въпроси, допитване и така нататък. Сега това, което знам обаче, е тази същата социологическа агенция преди 3 месеца даваше около 8% и половина или 9% на БСП, а сега дава около 13,5-14%, така че според мен това е ръст. Тоест да очакваме следващото изследване или вие очаквате следващото изследване, където да видите други проценти. Така да, ли? С такава по-висок надежда? Да, още по-високи, да. Задължително ще бъде така според мен. Добре, благодаря ви за това участие в нашото студио. Така завършваме. Довиждане от нашия екип. We'll be right back.